Току-що качих върха на Андите и на тази част на Андите съм по върховете и спрях малко да почина. Оказва се, че града, към който отиваме, на 220 км. Това е 220 км планинско каране в Андите. Ето какво представлява пътя, също така мотора малко поизцапаничък. След това каране по черни пътища. Пътят е черен, но не е толкова бавен, може да се кара бързо. И ето какво представляват върховете на Андите. Чел съм толкова книги като малък за Андите, индианците и каубой. Каубой не е точно тук. Но ето това е. Вече съм над облаците. Или поне в облаците, ако така може да се каже. Ето какво представлява. Сега искам да погледна малко пътя надолу. Ето пътя, по който дойдох. Това е първото място, виждам малко буклук, някой е хвърлял тук. Но ето какво представлява. И тук забелязвам, че пътя влиза в облаците. Облаците в момента са ниско и се качват нагоре. Но както и да е, и в облаците може да се кара. Нали, Бог обитава в облаците. Ето тук надолу какво представлява. Там се вижда пътя, не знам дали го виждате. От тази видеокамера едва ли се вижда много добре. Но пътя надолу минава през планините. 115 км. Не знам. Днеска беше много смешно, бих казал. Смешничко малко. Защото първият човек, който питах, ми каза, че на където отивам в Каджамарка, това от другата страна на Андите, минава от едната страна и се пресичат. Ми каза, че е 18, каза ми, че 12 часа, но ако карам бързо може за 10. След това един друг човек ми каза, че е 18 часа и ме разочарова. Следващия ми каза, че е 5 часа. Преди малко един човек ми каза, че съм на 3 часа и след това още 2 на 5 часа след като съм карал. Горе-долу, като сметнеш всичко, всеки какво ти е казал, идва някъде около 10 на часа. Между другото, да видя колко е часа сега. Сега 11, значи аз съм на път от 8:30, 11, това са колко? 2 часа и половина. И имам още 5-6 часа, 2 часа и половина и 6, 8-9 часа мога и да успея. Така че това е за сега от върховете. Както виждате, няма много трафик тук, освен крави и кози, между другото няма. Няма и много растения. Ето, дървета няма, защото съм много нависоко в момента. Колко високо? Мисля, че съм на около 3500 и нагоре. Не е повече от 4000 метра, но е 3500 и е малко студеничко, така че съм облечен и съм добре. Окей, време за тръгване.